Здравейте отново, приятели! Сега ще направя леко гъдел, като си стрелна с трите Уинчестера с Buffalo Bill калибър 30-30, с Хайрето калибър 45 Long Colt и с прекрасния Сиукс калибър 30-30. Наистина не ми се тръгва от стрелбището. Ами, затова сме дошли. Ще стрелям по един патрон от всяка. Супер. Ами, десятчица. Триси си е много сериозен боеприпас. До нея. Стрелбата с 45 Long Colt след 30-30 е направо като с въздушна пушка. Ами, това е положението. Има ли за площите един стрел? Ето ги двата Уинчестера 94-та година в 30-30. Разликата е, както виждате, Сиукса долния е с кръгла цев, а Buffalo Bill горния е с октагонална цев. Една идея, също дължината на цевите е абсолютно еднаква, но тук е една идея по-тежък заради октагоналната цев. Мишената е на 50 метра.
Ами, девятки, десятки, това е положението. Перфектна десетчица. Абе, скъпи приятели, това е положението. Да ви покажа отново три класически оръжия. Наистина за хора, които обичат традиционния лов или традиционната стрелба с нормални мерни прибори, класически мерни прибори, без оптика, без термоприцели, без нощно виждане. Тук наистина стрелбата е едно изключително удоволствие, когато без всякаквата модерна техника успеем да вкараме куршумите в десятката. Отново казвам, оръжейни лови магазин Black Powder, град Велико Търново, е специализиран в внос и продажбата на нетрадиционни модели оръжия, оръжия, които не се продават в никой друг оръжейен магазин в България. Като например тези уинчестри, които ви показвам. Ако искате да внесем някакво оръжие по ваш избор, можем да го направим. Свържете се с нас. Всякакво екзотично оръжие за лов, спортни цели или колекция. Наистина нещата, които можем да доставим, с които разполагаме, са уникални. Наистина оръжие за истински ценители.